стига. Дай сега на ниско. И бързо и накрая гръбна авторотация. Я покажи какво може това ни пръв. Дай. Още. Ето това, гледай. Гледам. Сега дай по-бързо. Към тиктоци, ама на ниско е така, пред нас. Дай. Пируете. Дай в тревата. По-ниско и по-бързо. Да. Аре да? Това беше яко, дай пак. Гръбна. Не, така. И обратно. Хоп. Искаме така го спреш надолу с перфектката преди малко. Гръбна. Моля ти, заради мене. Ей, виж, Ивен си е дошъл. Не. Направи гръбна. Айде. Един път, само един път ще го завъртиш, сега като го гасиш. Ето, завърти го. Дай. Вратни го. Айде.
Ай сега една гръбна. Иска сега гръбна, ще го потроша. Не мога ли си? Гръбна, гръбна, нали? Викай ти гръбна, гръбна. Тай! Тай, тай, тай. Дай, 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 дай. Дай, още, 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 още. Дай, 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 дай. Да, ще изгаса мотора. Давай, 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 давай. Опа. Наново дай, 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 дай. Запали го? Блейдстоп, видя ли? Аки, аки има ли, аки има ли? Аки има ли? Блейдстоп, а? Видя ли блейдстоп? Снимай ли? Не мога да ти покажа. Има ли жълт? Някакви работи? Не, няма, да не се съблишам. Ми дай пак да виж какво хубаво става. Не, чакай да пръвам само. Няма ли, направи блейдстоп. Направо направи блейдстопа. Да, да. Тоя път блейдстоп пак. Не, няма, няма. Аре, аре, аре. Обърната тоя път ще стане. Не, не, няма. Няма, няма. Дай, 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 дай. Не, сега ще го завъртиш един път. Само един път ще го въртнеш и го кацаш. Да, ще ти бутна стика. Точно те трябва да се чува. Не му имаш още гориво. Няма повече гориво.